Благодаря. Нека да видим сега какво се случи по време на гостуването на Миро в седмо соло Свети седмочислени. Ще направиш ли дует с някои от треньорите в Гласът на България? Ние с Мариана имаме една песен, която сме направили заедно преди много време. Не е много известна. Песента се казва Кадуш. Така, готиното в тази песен е, че текста, част от текста е на еврит, може би на стотици години. Всъщност използвали сме оригинална еврейска песен, която се казва Кадуш. И сме вложили в песента Кадуш. С Мариана имаме дует. Аз съм тежък фен на господин Маричков. Ако господин Маричков случайно му се допее с мене, аз съм много за, много го харесвам. Не знам вие дали го харесвате. Да. Аз дори не мога да изляза при него от обращението господин Маричков. Не мога да му кажа Кире или Киро. Той няколко пъти ми е правил забележка и ми е казвал да му говоря на име, но не мога да се преобърна. Това е господин Маричков, той е голяма работа. Няма да забравя, съм бил на колко, може би на 5 години, когато за първи път съм чул песен на Щурците и бях От тогава до сега съм див фен и на Щурците, и на Сигнал. Много голям фен съм и на Сигнал, и на ФСБ, въпреки че ФСБ може би не са ви толкова познати. Знаеш ги, нали? Да, те пеех май високо. Точно така. Много хубава песен по стихове на Евтим Евтимов. Може би най-хубавият стих на Евтим Евтимов, защото останалите му са за вино и за жени. Коя е любимата ти песен от твоят репертуар и защо? Сега ще излъжа, май нямам такава. Мога да ти кажа кои най-не харесвам. Да, може. И така имаше предложение Тодор Гаджалов да изпее заедно с Анелия За винаги. И аз не се съгласих с това, защото аз не харесвам песента За винаги. Направихме с Анелия, не си спомням вече поради каква причина. Ние тогава бяхме много добри приятели с нея. И тя имаше някаква драма в живота, аз имах някаква драма, седнахме нещо пролетно време, седнахме, написахме тази песен и така. Някак си естествено се получи, но ако ме питаш дали я харесвам, отговорът е не. Много си харесвам август-септември, защото знам какво имам предвид в нея. Така и много се опитвах текста да наподобява поне малко от малко прозата на Габриел Гарсия Маркес. Исках да са кратки изречения и някак си естествено се получи без да се напъвам. То текст така или иначе остана на август-септември, остана на разбран от 99,9% от хората. Не, че на някой му пука кой знае колко много, защото понякога, когато излезеш на сцената, най-важното нещо е ти да се чувстваш добре. Ако аз се чувствам добре, знам ли, имам чувство, че го предавам някакси. Пък като ми е гадно на мене и на всички ми е гадно. Да. Може би е така, не знам, но наистина има нещо като енергия между тебе и между публиката. И ако артистът не може да се забавлява на сцената, край, до там. Благодаря. Отговорих дълго, приказливо и недостатъчно конкретно. Някой друг с дигната ръка. Ето отпред. Ентузиасти. Че и аз имам един въпрос. Аз искам да попитам, понеже аз имам еврейска кръв и ви видях татуировката, че е на иврит. Да. Можеш ли да разчетеш? Ел и нататък не мога. Ел. Какво означава? Можете ли да ни кажете? Бог е милостив. Не е написано много добре, но Бог е милостив. Това е. Сега, ако ме попиташ къде си правят татуировките, ще ти отговоря в Перник. Това е абсолютно сериозно, няма шега. Специално отивам в Перник да си направя татуировки.